Здравейте! Това е тема, която вълнува бургазли от няколко години. Много от вас знаят, че беше повдигната от мен и господин Манол Тодоров в предходния мандат на Общински съвет. Беше създадена и работна група, която да установи отговора на вашия въпрос. На тази работна група и в хода на заседанията, които се проведаха, така се изнесаха много факти от специалисти, представители на неправителствени организации, представители на Фрапорт в Бургас, които материали и твърдения обуславяха едно единствено нещо, че осезаемо има увеличение на популацията, но доказано нямаме такъв документ. Как работи комисията срещу тях, изнявайте? Това беше временна комисия, създадена в предходния мандат, която излезе на последното заседание с едно решение да бъде изготвен доклад, за да се установи действително има ли такова увеличение на популацията на жълтокрака чайка гларус в Бургас и ако има, да се предложат съответните мерки срещу ограничаването на тази популация, тъй като много от вас са запознати, че гларуса няма естествен враг. Това обуславя и неговата продължителност на живот, която е над 25 години. Естествената смъртност е под 10% всяка година и в градска среда, поради липса на лимитиращи фактори, които ограничават тази популация естествен враг, всяка година тя нараства, осезаемо се вижда. За жалост, гларуса не е защитен вид, няма изготвен официален документ, официален доклад на тази тема и за това се прие такова решение. В сегашния мандат на Общински съвет Бургас 2023-2027 отново предложихме докладна от групата на Код Български възход граждани за общината, в която докладна цитирахме едно към едно решението на Временната комисия от предходния мандат и Общински съвет Бургас прие следните решения. Буквално ще ги зачита, да бъда по-коректен. Трябва да се възложи и изготви доклад оценка, който съдържа минимум анализ и оценка на популацията на жълтокрака чайка гларус на територията на град Бургас, определяне на вида съгласно директивата за птиците, анализ на европейски практики и резултатите от тях за борба с популацията на жълтокрака чайка гларус и предлагане на мерки, съобразени с горните анализи, оценки и специфични фактори на територията на град Бургас за ограничаване на популацията на жълтокрака чайка гларус. Този доклад към момента не е възложен, но се водят разговори с водещи наши специалисти, които биха могли да изготвят такъв доклад. Те буквално се борят на пръстите на едната ни ръка в страната. До месец това възлагане ще бъде факт и силно се надявам, че следващата година по това време ние ще имаме изготвен такъв доклад с съответните мерки. Добре, господин Грозев. Преди няколко години бяха сложени нови контейнери за смесени битови отпадъци с цел точно ограничението на тази жълтокрака чайка, но виждаме, че те доста така бързо се адаптират към новата среда. Потвърждавате ли, че е така? Лесно ли се адаптират? Гларус е, колкото и да им се струва на хората, че е много хаотичен, тя е доста умна птица. Адаптацията им е много бърза и да, лесно се адаптират. Похвално е, че община Бургас с предприетите мерки относно затворените контейнери до голяма степен ограничи намирането на лесна храна от този вид птица, защото всички знаем, че тя съществува в градска среда и в урбанизирани територии единствено поради лесно достъпната храна. И сега е момента да призова и гражданите, защото виждал съм клипови на граждани в социалните мрежи, които буквално на терасите си хранят семейства от гларус. Не го правете, това не им помага, това вреди. В кои зони от града има най-много гларуси, знаете ли? Това няма как да го кажа. Надявам се това да излезе като информация в доклада, който очакваме да се възложи, който ще бъде факт следващата година, така че там ще намерим отговора. Някаква представа колко хиляди гларуса или това също се очаква в доклада?
това също се очаква. Добре, как може да се намали тази популация? Има ли някакъв друг вариант? Видяхме, че с казаните смесени битови отпадъци не проработи, нещо друго. Вижте, за да говорим за намаляне на популация, първо трябва да установим, че тя има официално. Разбира се, има европейски практики, които са наложени от водещи европейски столици и градове в последните години, именно с намаляне на популацията на жълтокрака чайка. Давам ви пример. В Рим още от 2018 година са предприели химическа стерилизация в храна, която се подава на този вид птица, който води до стерилност и по този начин в бъдеще намалят самата популация. В Дания, в град Остенде, там са намерили друг вариант, заменят яйцата с пластмасови, пускат дрон, който изготвя карта на гнездата на тези птици предварително, след което се заменят. И това е доказано, че при този вид дейност гларуса намаля своята агресия. Здравейте, виждате ли проблем с гларусите? Ами да, бих казала, че виждам проблем с гларусите. Се увеличили, миналата година имаше някакво редуциране, сега станали много повече. И те са животинки, искат да живеят, бе. Но вие имате ли проблем с тях? Не. Не. Много са готини. Да, много голям. Какво не ви харесва? Сутрин много крещят, не може да се наспим и отделно нападат хората, когато се закуска и направо на главата ти я грабват. Не. Не, абсолютно никакъв проблем. А вие турист ли сте или сте родом от Бургас? Турист съм. Но за момента не сте имал никакви конфликти с тях? Не, и друг път, когато идвам на море, също нямам абсолютно никакъв проблем с тях. Не виждам и много ги обичам. Обаче, вие казахте голям. Да. Какъв вашия проблем? Много станаха. Това е проблема. Съгласни ли сте за намаляването на тяхната популация? Да. Да. Да, определено.